1200 деца от Бургаска община бяха регистрирани в онлайн системата за прием на първокласници само 10 минути след нейното активиране днес. До обяд те надхвърлиха 1500. Възможността да се подаде заявление на място в даденото учебно заведение остава. Към момента във всеки един район има все още свободни места. Нека родителите да са спокойни. Дадахме възможност да избират и да предпочитат 5 училища, като ги подредят по приоритет, да са спокойни, че във всеки един район, там където са предпочели, дечицата ще бъдат приети. Общо обявените свободни места за прием в първи клас в общината са 2024. Правилата за кандидатстване от миналата година са в сила и за тази. Важно напомняне за родителите е вписването на настоящ или постоянен адрес на детето в заявлението за прием. И двата адреса имат еднаква тежест, така че родителя, ако са различни, родителя може да избере адреса, който му носи по-голяма тежест за даденото училище. Когато приключи регистрацията и затворим системата, колегите от ГРАО ще направят справка, ще подадат за всяко регистрирано детенце каква е историята на отседналост на всяко дете. Първият етап на записване ще продължи до 18 часа на 22 май. И на 3 юни ще изнесем резултатите от първо класиране. Родителите на приетите на първо класиране деца ще могат да ги запишат в срок от 5 до 12 юни. На 16 юни ще бъдат обявени останалите свободни места. На 17 юни електронната система отново ще бъде отворена. Заявления за второ класиране могат да се подават до 23 юни.